Парите и музиката имат много общо и двете искат дисциплина. А ти какво би избрал? Обичате ли да харчите пари, питаме, понеже тук сме. По принцип да, като всички жени. А за какво обичате да харчите пари? За много неща. За дрехи, за козметика и най-вече за детето. Аз обичам, но гледам да не го правя. Обичате ли да харчите пари по принцип? Да, много стига да ги има. За какво бихте похарчили пари? За всичко. За екскурзия. Най-вече за пътуване. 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 Разбира. Ако има ги харча, да. За какво? Коя е най-импулсивната покупка, която са правили? Плочи за винил. Наистина отидох, харесах си и купих си над 200 лева дадох за плочи. Спестявате или харчите повече? Харча повече. В принцип тя е по-така с инвентаризацията на средствата вкъщи. Аз съм човек, който харчи, тя спестява. Кое е в повече? Спестяването или харченето? Спестяването със сигурност. Да. А повече спестявате или повече харчите? И двете. Много относително. Кой харчи повече? Как кой? Жената, разбира се. За какво харчите повече? Коя е най-импулсивната покупка? Така решавате и правите. Спонтанни дрехи. За импулсивни покупки правите ли? И коя е най-щурата импулсивна покупка, която сте инвестирали? Не. Отдавна не. Последно за кога хвърлихте за нещо и за какво пари? За дрежки, разбира се. За обувки. Парите и музиката имат общ ритъм. Този на дисциплината. А твоят ритъм какъв е? Money Shop – магазин за пари.